Драги братя и сестри, скъпи гости на нашата сесия, на вашето внимание ще предоставя два въпроса, които са едни предварителни наблюдения, почиващи върху документи от архива на нашата църква. Преди една година се взех с задачата да подреда този архив, да отделя онези важни документи в него, които имат отношение към историята му, да го обработя, нещо, което е в своето начало, специално на обработката. И по повод на тези две прекрасни годишнини ще обърна внимание, това са едни предварителни бележки, бих ги нарекла, без претенции за изчерпателност, без претенции за пълнота по обективни причини, върху два въпроса. Единият е Законът за защита на нацията и неговото отражение върху Обединените евангелски църкви и Първа евангелска църква. И втория въпрос е свързан хронологически, но в някои отношения той даже по начина, по който се развиват нещата в църквата, има връзка и с предишния, 9-септемврийския преврат, 1944 година. И какво ни говорят документите от архива на Първа евангелска църква за него и за протестантските църкви. Законът за защита на нацията е гласуван на 24 декември 1941 година и утвърден в януари следващата година, да действа до 27 ноември 1944 година. Към него има изработен правилник за приложение. Законът е насочен основно срещу личността и собствеността на гражданите от еврейски произход в България, но някои негови членове, без специално да визират евангелските църкви, ги засягат. Това е член 2, който определя що организация, разделът тайни международни организации, както и разделът противозаконни съмнителни прояви, в които влизат противонационалните прояви. По силата на политическата логика на това време, всички чуждестранни или свързани с организации от чужби на български такива, влизат в полезрението на този закон, респективно, властта, след като България се включва на страната на Германия във войната, набелязва протестантските църкви, които имат тесни връзки с техни съдружни църкви от Англия и Щатите. Личи си от документите, че законът, който ще удари евангелските църкви, не е изненада за тях. Министерството на вътрешните работи и вероисповеданието още през ноември месец 40-та година иска списък на евангелските църкви, всяка къде се намира и кои са ръководствата им. Предполага се, че целта ще бъде да се следи тяхната дейност по-близо и да зинда техните пастери. Още преди законът да бъде даже гласуван, един документ от нашия архив сочи, че такъв списък вече е изготвен. Ръководството на ОЕЦ се е събрало, за да обсъди новата ситуация и излъчва свой представител за предвластта в лицето на Гавриил Цветков. Изпратено е писмо до Министерството с имената на новия Върховен съвет на ОЕЦ. Както знаем, Законът за защита на нацията е насочен основно срещу евреите. Известно е, че редица евреи, за да спасят имуществото си, за да избегнат задължителната трудова повинност и възбраните, вземат решение да се покръстят. Едни избират да стават православни, има и такива, които приемат християнството през протестантските евангелски църкви. В отговор на това явление, Министерството на външните работи и вероисповеданията изпраща едно писмо до ОЕЦ, в което иска списък на покръстните евреи до 1 септември 1940 година, т.е. преди да влезе, да бъде гласуван и утвърден закона. И както изглежда, отхвърля Гавриил Цветков като медиатор и възлага на Димитър Фурначев да бъде представител на ОЕЦ пред властта. От документите не е ясно дали последното става по желание или по предложение на ОЕЦ. Затяга се режима за заверка на кръщалната на евреи, за което говорят няколко писма в Министерството. Църквите се задължават да дават по-широки сведения за покръстените евреи. Година на покръстването, родители на покръстването и така нататък, като Министерството настоява тези справки да се правят от единственото упълномощени лица. Приемането на покръстени евреи в евангелските църкви, както изглежда, е донесло някои неприятности. Петима пастери от Съборната църква са лишени от Министерството на вътрешните работи и вероисповеданието от правото да служат поради, както се казва в едно писмо, нередности при снабдяването на евреите с кръщелни свидетелства. От друг документ, като четем, че религиозният представител,
представител Фурнанчев изказа официално съжаление за случилото се с пастирите. В едно от своя писмо той отправя молба към ръководството на ОЕЦ, излага случая, но завършва с думите. Вижте какво може да направите. Сред документите по този случай се намират и запазени възражения на един от обвинените пастири. Косвено обаче от писма, по съвсем по друг повод, се разбира, че в крайна сметка петимата са възстановени на работа. От властта, разбира се, официално. Изискванията, проистичащи от закона, които властта предявява към църквите, дават своето отражение върху вътрешния им живот. Така, например, Министерство на вътрешните работи и вероизповеданието изпраща писмо, с което заявява, че ще признава само тези енори, те обикновено използват номенклатурата на православните църкви, които имат най-малко 30 члена, на друго място се говори за 30 семейства. И те ще имат законното признато, и тези именно църкви ще имат законно признат от властта пастир, което несъмнено е поставило в неудобно положение в по-малките църкви или религиозни групи. В резултат на това, на съборната църква са признати 10 църкви, на методистите 7, на петдесетниците 8, на баптистите 4. Общо признатите от властта пастири са 29. Оказва се, че Евангелската църква в Асеновград не фигурира сред църквите признати от Министерството на вътрешните работи и вероизповеданието, въпреки че в писмото се пише, че тя има 32 члена. Някои църкви, като Еменската в Пловдив, сериозно са обезпокоени за своето бъдеще. Други, като методистката, се оплаква, че в правилника за приложение на закона тя не се споменава и прави своето възражение. Възникват неуредици при избора или свалянето на пастири, които пораждат, нужда за уреждане. Новите обстоятелства след 1941 година забавят църквите без пастори поради мобилизацията, затова ОЕЦ прави опити да ги освободи, за да отговарят на изискванията на Министерството, т.е. да имат и членове, и законни пастири. Има косвени и преки данни, че при създадената атмосфера и отношение към протестантите по места започва натиск върху църквите им. Затова говори обстоятелството, че ОЕЦ е принуден да издава удостоверение на един или друг пастир, че е редовен. Поредица документи пък говорят за саморазправа на местната власт с протестантите. В село Завет местни пастир се оплаква, че салонът, в който се събира братството, е затворен от властите, а срещу чуждестранния мисионер е направен донос. Методистката църква се оплаква на Фурнаджиев, че има нареждане да се вземе салона им в София за обществени сказки. От село Елечница пък местните пишат, че кметът вече им е забранил да погребват евангелисти в общото християнско гробище. Железна забраняват на евангелистите да служат. Митрополитът на Варна затваря салона в Айдос. Създава се негативно отношение към самите членове на църквата. Има и не един и два документа от местни църкви, които описват изникнали трудности и препятствия, правени от официалните власти. Религиозното представителство на ОЕЦ изработва едно прошение до Министерство на вътрешните работи и вероизповеданията по всички възникнали въпроси и тегоби, казащи Евангелската църква. Като разбира се, че един от тези въпроси, това често пъти проблемите се разбират по косвен път от документи, които нямат пряко отношение към даден случай или към дадено събитие и явление. И така се разбира, че една от спънките, създадени пред протестантските църкви, е изискването за образователен ценз на пастирите. Пише прошение във връзка с признаването на църквите, избора на пастирите и евангелски работници. На него Министерство на вътрешните работи и вероизповеданието отговаря, че остава на становището си за броя на семейството, тук вече се говори за семейство с съвляващи една енория. По отношение на образователния ценз и междужителството на пастирите, косвено се подразбира, че той е направил някои отстъпки. От документите може да се извлече извода, че наблюдението на властта върху евангелските църкви се усилва бюрократичния си характер. Искането да се заверяват кръщелните предизвиква доста проблеми в някои църкви. В Самоковската църква това води до несъгласувани действия между пастора и централното ръководство. Някои от документите показват, че наместа на властта в работата
на евангелските църкви пораждат вътрешни спорове и борби, взаимни подозрения, което се отразява на неблагоприятно на духа в тях. Бургаската църква има опит за регистрация на друга първа евангелска и обследване на имуществото. По повод лишението от свобода от право да проповядват петима пастори, пастор Игнатов пише в едно писмо: мнозина са, които доносничестват и предателстват. Едно от най-неприятните последици за ограниченията за църквите, които според този закон и неговия правилник, които възпрепятствали общението им и религиозния живот, било въведеното правило пастърите да не напускат своето местоживеене и ако това се наложи, т.е. ако трябва да служат, както знаем ние, те гостуват в други църкви, те трябва да притежават официално разрешение от Министерството да напуснат мястото си и да проповядват дадената църква. Същото се отнася за пътуването им в Македония и общението им с тамошните църкви. Да не говорим за допуска на чужди мисионери в България. Какво обаче е отношението на ОЕЦ и на евангелските църкви към тази политика на властта? Тук, за съжаление, няма място нито за евангелизация, нито за героизъм, нито за особено достойно поведение, ако съдим по данните на нашите документи. Документите, с които разполагаме, показват, че ръководството на ОЕЦ приема без особени възражения тази политика на властта. Няма данни в разглежданите документи да се е съпротивлявало на преследването на евреи. Ще се радвам, ако в документите в други архиви се намери такива. Приемането и формулното на протестантската църква е добро дошло в случай с увеличаване на последователите и възможно да се изтъкне, че те набират такива от средите на юдеите. Случай обаче на застъпничество имаме, но за тези евреи, които се покръстили в рамките на евангелските църкви. Това ни показва един документ за Рашел Денрай от Пловдив, пратена в лагер в Асеноград, но с името Рашел Иконописова, за Матилда Панижел и за Нисим Поликаров. В един документ се реагира по-остро срещу отстраняването на петимата пастори, но се възразява срещу липсата на разследваща реакция от страна на властта, не толкова против причината за наказанието. На 14 май 1941 година писмо, това е копия, до секретаря на ОЕЦ Янко Иванов и религиозния представител се казва, че Върховният съвет на съборните евангелски църкви на свое заседание решил да приеме правилника Министерство на вътрешните работи и възпоявлението и ето цитирам. Ако и Министерството да ни прави малки отстъпки, ние мислим, че при днешните изключителни времена по-добре е за нашите църкви, а и за всички църкви в България, да приеме минималното, което Министерството ни дава, отколкото да водим обречено предварително на успех борба. Ако другите деноминации, влизащи в Съюза, вземат решение противно на нашите, ние съжаляваме, че не можем да се солидаризираме с тях. В друго писмо от Пловдив, чието автор не се чете, се казва, че тези, които са решили да се опълчат, се показват като оглупяли и смешни пред Министерството. Като реакция на това поведение се създава очевидно настроение в ОЕЦ срещу Корначиев, за което говори едно негово писмо. Ясно е, че е имало два лагера, против и за приемане на правилника. Така в едно писмо може да се... Така в едно писмо даже се възроптява, че единствените, които са приели правилата на правилник, са църквите на ОЕЦ и се добавя. И пак ние, които със своята мекушавост взимаме решение да ги приемеме. С напредването на времето, ограниченията въз основа на въпросния закон за защита на нацията върху ОЕЦ се чувстват все по-силно. И ето едно писмо от Върховния съвет на ОЕЦ, което излага заслугите на българските пастори в 9 точки. Между другото, прием, който често църквите, протестантските, прибягват. Когато са натиснати, те започват да излагат своите заслуги. Разбира се, и в други времена това става, своите заслуги за това, че те не са едно чуждо тяло в българското общество. И в това писмо се моли за нови отстъпки от Министерство на вътрешните работи и вероисповеданията. Доколко са били изпълнени тези искания, доколко отговорно Министерството не е ясно, няма такива документи.
Ясно обаче се вижда, че проблемите стават все повече и повече и за това, съдейки по документите, които тук не съм, разбира се, цитирала, отделни пастори пращат молби, оплаквания и възражения. Както отбелязах, моята работа е за едни предварителни наблюдения върху разглеждания период. Те се нуждаят от прецизиране, потвърждаване, могат да се подложат на оспорване, но това може да стане само единството на базата на сродни по съдържание документи. Това с още по-голяма степен се отнася за документите от нашия архив, касаещи непосредствено на периода след 9 септември 1944 година. Тук моите наблюдения започват с един, почиват върху един ограничен кръг и източници, съответно изводите са направени върху тях, така че те представляват само една брънка от истината, но даже в този си обем и съдържание те имат значение за осветляване историята на протестантските църкви у нас в това тежко време. Затова и говоря само за предварителни. Ще се спра на това, което е запазено в архива за периода последните месеци 44-та до 48-та година или преди процеса срещу протестантите есента, зимата есента 49-та година. Тъй като архивът още не е обработен и аз имам едни бегли спомени от съдържанието, прехвърляйки листата, мога и да греша, ако кажа, че една от най-обсъжданите и набиващи се очи теми в края на 44-та и 45-та година, а именно темата за обединението на Съборната методистка и баптистка църква в един организъм се поражда тогава. Имам някакви смъртни спомени, че и преди това се говори за това нещо, преди 44-та година, т.е. преди 9 септември. Но от доста активната кореспонденция по този въпрос и настойчивите искания от страна на Върховния съвет на ОЕЦ става ясно, че новата обстановка, като че ли е въздействала решителността да се осъществи тази лишена, според моето мнение, от здрав смисъл идея, от гледна точка на историята, догмата, религиозната практика на тези църкви. Въпреки това, в един документ се казва, че даже се е постигнало съгласие и по въпросите от богословски и вероисповедален характер. Кой е мотивът за това начинание? От друг документ разбираме за разпространен възглед, че така обединявайки се, тези църкви ще обновят своята работа, трите църкви, и ще се засили духовния живот. Във връзка с начинанието за обединението, в началото на 45-та година са разпространени писма до църквите в страната с искане да се изкаже мнение по въпросната дискутирана тема. От отговори се вижда, че има такива църкви, като в Поповица, които одобряват сливането. Други Елешница, Ахматово, Хасково, Петрич и в църквата на Солунска имат възражения, изказани кога под формата на въпроси, кога директно не съгласен. В условията на дискусията за обединението от един документ косвено прозира напрежението между Съборната и Методистка църква. Крайна сметка, от един доста екстравагантен по идеи документ, подписан от пастор Иван Дрянков и група евангелисти, се разбира, че към началото на 47-та година акцията за обединението изглежда пропаднала. Документите, които представляват интереса 44-та година, както вече ви спомена, са относително малки. Като от това, което останало, може да направим заключение, че сякаш за висшото ръководство на църквата, непосредствено след 9 септември, нещата сякаш не са се променили катастрофално. Причината е била в самите обстоятелства. Свидетели от това време казват, че в края на 44-та, началото на 45-та година, събитията не предвещавали ясно това, което ще последва в последствие. Летните училища и лагери, училищата към църквите, съборите, събранията не са забранени, не са възпрепятствани. Дейността на църквите изглежда, че продължава поставено. На годишния събор през май 45-та година в Пловдив се прави една доста критична оценка на състоянието на църквите и тя не изглежда обаче особено положителна. Интересно е, че се говори, в протокола става дума, за ограничение, страдания и гонения, но в минало време и се изразява надежда за нов живот и духовна свобода. От друга страна, в отчета на председателя на Съборната църква се казва, че перспективите пред евангелските църкви са обнадеждаващи и се изтъпва, а аз гледам на бъдещето с голяма надежда в душата си. Същевременно годината в финансово отношение на 45-та година започва една
Да, започва една поредица от тежки финанси. Сякаш има и данни, че МВР започва своите наблюдения върху църквите. Писмо от 1947 година той иска справка за броя на храмовете. Това, което е лошо, може би за църквата, е добре за нас, историците, благодарение на така очевидно усета, че започва едно наблюдение, имаме едно доста точно водене на отчетите за парите, които получават църквите. И благодарение на това разбираме, че Съборната църква има 26 църкви в страната. По-късно 1947 година говори за 32 църкви. Причината за разликата може да подлежи да ви изследване. Тук обаче интересно искам да върна кратко вниманието на една анкета от 1946 година с 17 въпроса, правена до църквите. Най-интересен за мен беше 13-ти въпрос, за да може да разсъждавам върху това, кой е инспирирал тази анкета. В този 13-ти въпрос се иска да се разбере от протестантските църкви, има ли участници от протестантите в партизанското движение, в комунистическото движение на 9 септември. Оказва се, че само на едно място се появяват някакви данни, но благодарение на това може да разберем доста за миналото. Сега, доколко са достоверни и доколко са коректни тези данни, друг въпрос е близо 10-12 църкви. Знаете, че учителката е много често пъти коварна, историята е коварна учителка и около нас стават събития, които хични ни говорят какво в крайна сметка ще излезе от тях. А когато излезе, ние си казваме, о Боже, защо не прогледахме, когато гледахме, защо не прогледахме какво ни какво следва. Същото може да кажем и за 1946 година и 1947 година редактора на Звърница, който се оплаква, че ми било много трудно да ходи до дирекцията, полицията и да носи всеки брой на Звърница да бъде прегледан. Ако той знаеше, че това означава 40 години след това непрекъснато наблюдение и цензура на Звърница, нямаше да реши, че това е едно просто обикновено отъждение. И така, имам още някои други. Искам да кажа, че има документи, в които така доста одобряват политиката на правителството. Ето е един от 8 септември 1947 година, което се говори за многожелана свобода, за присъединяване на евангелистите към начинанията на властта, за подкрепа на 2-годишния план. И същевременно, същата година, в априлци, с бой, и са дисциплинирани протестантите и им е взета сградата. И така, мога да кажа, няма един много смешен, казах екстравагантен документ, защото ти 1947 година да искаш протестантите да правят печатница, да имат банка, да строите първа сиропиталище и болница, е недоглеждане в бъдещето, а пък и на оценка. И така, скъпи слушатели, накрая бих казала, че липсата на документи за историка, липсата на сведения за историка е сведение. След 1947 година секват до 1952 година сведенията в нашия архив, което означава, че или са иззети, или в тези тежки времена не е било удобно да се оставят писмени сведения, или просто са загубени. Благодаря ви за вниманието.